Това не беше ли жена му? Мисля, че не. Не знам, Грейс, това започва вече да става гадно. Не знам как хората ще преглътнат тази лъжа. Наистина, не разбирам. Добре, Боги, това е единственото ни спасение, така че ще се обадя. Съжалявам. Добре. Ето, готово. Това е телефонният секретар на Лола Падиля. Моля, оставете съобщение. Мамо, татко, знам, че в момента преживявате труден период, но ще се оправите. Трябва да се научите да си прощавате. Много скоро пак ще бъдем заедно. Обичам ви. Прекрасно е. Боги, ти си гений. Прекрасен си. Да, все едно Лало се превърна в друг човек, нали? Няма значение. Ти си голям професионалист и това е гениално. Като си имат предвид обстоятелствата, направо е гениално. Сигурен ли си, че няма никой? Да. Хайде. Моля ви, не може да прекалявате с времето. Сигурно ще се върне всеки момент. Още нещо? Не сме се виждали и не сме говорили, нали така? Добре. Не ме компрометирайте. Няма. Разбрахме ли си? Да. Ето? Не. Не? Не. Ето? Добре. Скъпа услуга, а? Веднъж чу съобщението на Лало и го записа на телефона си. Беше убеден, че това е доказателството, че Лало е жив, което майка му искаше да чуе преди да даде парите. Беше абсолютно убеден, че Лало го държат затворен в онази къща. Всичко ли взе? Да, ето, всичко е наред. Много добре. Нали знаеш какво трябва да направиш? Да, Лола. Много добре знам, не се притеснявай. Добре, ако нещо се обърка, сме загубени, Рикардо. Да, знам. Да, прав си, изчакай малко. Здравей, Факундо, какво искаш? Лола, мисля, че прекаляваш. Помолих те да поговорим, нищо повече. Може ли да поговорим? Нали ти казах, че няма да стане, Факундо? Не. Какво, ядосан ли си? Какво? Наталия, какво искаш? Да. Кажи. Не може ли да се поразходим? Хулията са в една папка, казах ти. Тази или... Не, дай ми другата. Ако си ядосан, можем да се поразходим малко. Не съм ядосан, зет съм работя, Наталия. Не виждаш ли? Работя. Ще можеш ли да се освободиш за малко? Не знам колко време ще ми отнеме това тук. Добре, да помисли си. Ако кажеш, че ще си готов след малко, аз ще те изчакам. Наталия, преди малко бях ядосан. Сега съм зет. Какво не разбра? Казах, че съм зет. Когато съм зет, съм зет. Коя папка ти дадох от тебе? Тази ли? Това ли беше папката? Писна ми вече. Хулия, какво? Появиш ли се ти, всичко се проваля. Да, така е. Хулия през цялото време мислеше за Агире. Беше очевидно, че той не беше прочел писмото. Не само чакаше, но и съжаляваше, че го беше написала. И изведнъж осъзна, че все още има време да поправи стореното. Какво правиш? Не. Нагоре, надолу? Не. Какво ти става? Добре ли си? Не, нищо ми няма. Добре съм. Ами тогава? Може ли да те помоля за една услуга? Мен? Да. Услугата за теб ли? Да, за мен. Добре. Хайде, ела. Да. Виж, искам да откраднеш нещо. Как така да открадна? Искаш да крада? Да крадеш. Той е за мен. Да крада ли? Да. La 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 la
Щастлива съм, заминаваме за Париж. Париж, Париж! Заминаваме. Да, скъпа, за Париж. Любов моя. Да, любов моя, любов моя. Любов моя, щастлива си, нали? Много съм щастлива. Да, любов моя. Аз също съм много развълнуван, скъпа. И аз, и няма да се върна тук. Няма да се връщаме. Чакай малко, ще прослушам съобщенията. Да, чакай малко. Да видя дали има съобщение. Да, Париж, Париж. Париж. Мамо, татко, знам, че в момента преживявате труден период, но ще се оправите, трябва да се научите да си прощавате. Много скоро пак ще бъдем заедно. Обичам ви. Какво става, Суси? Какво е това съобщение? Не, не, не. Да. Добре, това беше Лало, нали? Няма значение. Той не е тук. Няма защо да му казваш за тази трагедия. Ако искаш, ще останем тук, както кажеш. Не, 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 не. Взела съм решение. Много добре, много добре. Така че заминаваме за Париж. Но това съобщение, не, не. Съобщението беше изтрито. Нямате други съобщения. Няма други. Няма други. Заминаваме за Париж. Ай, ай, чакай, отиде ми кръста. И моя също. Няма, няма, няма проблем. И мен ме заболя. Се обадя. Не я плаши, моля те. Знам какво да правя в такива ситуации. Здравей, Сусана. Да. Да, тук е, при мене. Моля те, кажи да се върне, не мога повече. Не понасям тази ситуация. Толкова съм самотен, моля те. Чуваш ли? Чули колко е зле? Все аз трябва да проявявам разбиране. Защо той не се постави на мое място? Виж, Сусана, не е сега моментът за подобни приказки. Не, моля те, отведи ме от тук. Моля те, чувствам се ужасно. Моля те. Не можем да губим повече време, Сусана, не си ли даваш сметка? Не отидохте ли на лекар? Моля те, помощ. Зле ми е. Не ме оставяйте сам. Тихо. Какво ще правим, Сусана? Какво решение предлагаш? Ами, не знам. Да се погрижи за детето, да говори с Лало да се върне. Много добре знаеш, че това е невъзможно. Мога да говоря с Агири и той да му каже да се прибере. Не, Сусана, това ще отнеме време. Нямаме никакво време. Добре, да е, тогава го затвори някъде. Защо ми причинявате това? Знаеш, че просто трябва да се прибереш тук. Хайде, Сусана! Не знам, в момента ме вълнуват други неща. Какви неща? Лични. Ако си реша проблемите, ще си помисля дали ще се върна. Добре, хайде. Поне се опитай. Няма да дойде. Не. И аз така мисля. Не искам да я изгубя. Добре, Рикардо... Боже, какво направих? Направихме всичко възможно. Не, ти нищо не си направил. Така че, може би, най-доброто решение е всеки да продължи по пътя си.
Шефе, готов съм с това, за което бе помолих. Тихо, чакай малко. Добре, мисля, че не съм пропуснал нито един филм за изневярата. Нали знаеш, че това тук е доста личен въпрос? Да, поверителна информация. Поверителна информация, нали знаеш? Имам някои много стари филми за престъпление от любов. Например, докато смъртта не ги раздели, гледали ли сте го? Не, кой умира? Неверницата или излъганият мъж? Има ги всякакви, всякакви, различно е. Много съжалявам, но след 5 минути ще обявим пожарна тревога с учебна цел. Сериозно ли? Излезте от тук. Трябва да се подготвя, трябва да знам. За това ще минете по стълбите, за да не допуснем избухване на хаос. Добре. Поразходете се. Да. В. Г. Какво правиш си тук? Хайде, Суси, хайде, закъсняваме, скъпа, хайде. Да, да, но не искам да оставя Лола сама да се оправя с всичко. Знам, знам, да вървим, закъсняваме много, моля те, хайде. Тази риза няма да хареса на Рикардо. Сигурна съм, че няма да му хареса. Чакай, ето кото. Да вървим. Да, да вървим. Сигурна ли си? Как така няма да дойда в Париж? Не, не, не става дума за Париж, това е прекрасно място. Наистина ли искаш да отидеш там с мен? Какво, да не би да съжаляваш? Аз не съжалявам за нищо, но да не съжалиш ти после и вече ще е късно, Сусана. На, да вървим, да вървим. Чакай малко и слушай ме, знам, че съм малко странен и на моменти доста екстравагантен, обаче аз не съм глупак и виждам... Кога една жена е влюбена? Виждам го добре. Така ли? А ти си влюбена? Да. И то дълбоко влюбена. Но не в мен, Сусана. Чакай малко. Къде отиваме? На летището или при съпруга ти? Мислех си, че това е някой от историите ти, но очевидно, че зад всичко това се крие нещо голямо. Да, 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 да. Това не е всичко. Слушай. Да, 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 да. Вижте, вижте това. Нещо, това вече е повече от доказателство. Мислите ли? Да, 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 да. И мисля, че не е сама, понеже Лало вече е затворен от месеци. Кого подозирате? Подозирам Грейс, приятелката и от радиото. Познавате ли? Да, да, знам я, да. Да, също така подозирам и Агире. Аха. Това е шефът на фирмата ни. Да. Също така подозирам и него. Аха. И кого още? Освен Агире, има ли и други? Ами, мисля, че цялата фирма е замесена в това. Като изключим мен, разбира се, понеже аз дойдох да подам жалба. Да, казвам ти, че това ще прерасне в голям скандал. Така ли? Може пък така да успеем да постигнем целта си, нали? Да, да, добре, добре. Благодаря за информацията. Изчакаме един момент. Здравейте! Да, трябва да се свържа с прокурора, за да издаде една заповед за обиск. Да, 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 спешно е. Понеже имаме отвлечен човек. Да, спешна заповед. Добре. Господине, благодаря ви, благодаря ви много. Много ви благодаря. Успокойте се. Благодаря. Дъхни ми. Уиски? Не. Не е ли? Да, да, аз съм въздържател, не понасям уискито. Какво правиш ли тук? Мислех си, че Хулия е тук и исках да й кажа за пожарната тревога и... Стига вече с тази тревога. От 10 минути насам ни говори за учебна тревога. Стига вече. Трябва да я проведем. Сигурно алармата ще задейства всеки момент. Да, да, много вероятно е тогава да избухне пълен хаос навсякъде. И такава е системата ми. Поне да знаят хората за това. Къде ли отишла? Изведнъж ще се включи алармата и така ще е по-автентично. Повече е действителност. Разбира се, изведнъж някой пристига и изведнъж някой си тръгва и изведнъж... Лало, добре ли? Разбира се, благодарение на мен. Ако не бях аз, със сигурност вече щеше да е мъртъв. Нали не са го затворили някъде? Какво са направили с Лало? Нищо няма да му направят. Мили Боже, само да е жив и здрав. След половин час ще се разхожда свободно по улицата благодарение на мен. Моля те, да, моля те. Ето ги. Саравия. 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 Саравия.
Заравия. Зак. Радвам се, че дойде. Моля. Благодаря. Добре, ето ни къде сме. Стойте спокойно, не мърдайте от тук. Ще освободим един човек, който е държан тук с месеци като заложник. Не мърдайте от тук, всичко съм приготвил. Да, действайте. Разбрахме ли се? Разбрахме ли се? Не се притеснявайте, готови сме. Господа, готови ли сте? Вече пипнахме мръсницата и ще я пратим в затвора. Изчакайте моите заповеди. Чакай, чакай заповедите ми. Изчакай. Хайде, всеки на мястото си, всички по местата си. Готови, готови! Двама нагоре! Двама да минат нагоре! Двама насам, хайде, от другата страна! Готови ли сте? Всички готови ли са? Хайде по местата! Полиция! Къщата е обградена, влизаме вътре! Хайде, вие след мен! Намерихте ли нещо? Нищо, шефе, нищо. Това ли е всичко? Всичко е чисто. Тук няма жив човек. Всичко е нормално. Всичко било чисто. Здравейте. Какво се е случило? Какво правите? Случи се ужасна грешка, неволна грешка. Ето какво стана. Но какво става, да не сте на учение? Да, бяхме на учение и се провалихме. Направо не мога да повярвам. Да, така е, истина е. Добре. Няма проблем. Искате ли нещо за... Не, извинете. Познавате ли Гастон Зак? Да. Да. Разбира се. Бихте ли ни придружили? Да. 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 Да вървим. Хайде, нека се отвори, да се отвори, да се отвори. Чудесно. Зелико? Да. Влязох в офиса на Агири, писмото го нямаше. Ти си го взел, нали? Да, взе го. Ще ми го дадеш? Да, ето го. Моля те. Ти си го писала, нали? Да, стига си ме шпионирал, де. Не те шпионирам, питам те направо. Дали ти си го писала? Ще ми кажеш ли? Благодаря ти много, че ми помогна, но няма значение какво пише в писмото. Вече не съществува. Ето. Благодаря ти. Няма защо. Какво беше написала? Кажи. Няма значение. Наистина. Не? Добре. Ще ги събереш ли? Ти ги пръсна. Събери си ги сама. Моля те, събери ги. Добре. Благодаря. Има още, виж. Какво става? Какво става? Нищо не се чува, никакви удари. Искам да ги чуя. Искам да удрят, да удрят, да чуя стрелба. Чакай, Гастон, страх ме е. Цари пълна тишина, да не са умрели всички. Стига, не ме интересува. Искам да чуя изстрели. Какво става? Какво става? Какво? Какво? А Лало? Какво, да не е умрел? Лало, Саравия, елате насам. Стрелба, стрелба. Къде сте? Къде? Какво? Стрелба, какво става? Лало? Да няма убити. Лало? Какво? Къде е Лало? Кой? Лало? Тук вътре няма жив човек. Как така няма? Зак, не сте добре. Защо? Защото ви се привижда. Тук няма никакъв заложник. Той жив ли беше? Пак ви казвам, че тук няма жив човек. Нямаме доказателства. Нищо. Къде го държите? Зак, моля ви. Кого си мислиш, че държа затворен? Тук няма никой. Моля ви. Пусни ме. Зак, моля ви. Къде го държиш? Зак, къде? Моля ви. Моля ви, Зак. Да видим. Как ще приключи това? Ще ви обясня нещо. Повече няма да има никакви заповеди за обиск. Трябва да претърсим къщата. Пълен провал. Моля ви, да претърсим къщата. Нищо не мога да направя. Как така, да я претърсим? Сега. Как така ще претърсвате къщата? Какво искате? Зак, следващия път? Да. Да претърсим. Ела, искаш да я претърсиш? Хайде, влизай. Добре. Нали иска да влезе? Нека да влезе. Спокойно, госпожо. Да влезем. А вие какво? Нещо конкретно ли търсите? Не, всичко е ясно. Ние двете ще ви донесем всичко. Не, госпожо, надейте. Аз ви каня, ще пинем нещо. Моля да ми извините, моля. Хайде, влизайте. Хайде, спокойно. Зак! Зак! Сигаме! Елате с мен! Точно тук е, тук е. Добре, последвайте. Елате с мен. Хайде, вървете. Внимавай, там горе е моята стая, Гастон, вътре няма нищо. Моля те, животът на Лоло е в опасност, ти дрънкаш глупости. Стаята това, стаята онова. Не тук, долу. Какво прави Саравия там? Хайде, Саравия! И тук нищо не намерих. Какво става? Там вече търси. Хайде. Ето. Внимавайте. Но тук няма нищо.
Зак, тук няма нищо, никакви петна, нищо. Насам, да видим насам. Къде? Ябълките. Не, не е тази, не е тази. Какво правите, Зак? Какво правите? Насам, насам, Саравия. Къде? Елате всички насам. Вие също. Внимавай да не ми потрошиш кухнята. Къде е, къде е? Колко труд хвърлих за украсата. Съобщението. Съобщението. Спри, Зак. Къде е то? Къде е съобщението, Зак? Съобщението. Няма проблем, да го чуем. Да чуем. Нямате нови съобщения. Чули. Нула съобщения. Чакай. Нула съобщения. Хайде, говори, моля ви. Говори, говори. Вие не сте добре. Цял филм измислихте. Всичко това не съществува. Зак, моля ви. Какво правите, моля ви? Престанете. Госпожо, моля за извинение. Не, няма проблем. Служим на обществото. Няма проблем. Свършихте си работата по предполагаемото отвличане. Да, ако има нещо, обадете се. Да, разбира се. Къде беше изходът? Къде беше? Насам. Ще ви придружа. Да, добре. Зак? Да, Саравия, да. Моля ви. Последвайте ме. Довиждане, момчета. Добър полицай. Гастон? Да. Искам да чуя извиненията ти. Извини ме. Какво? Не знам нищо, не чух. Ти чу ли нещо? Не. Извини ме. Хайде, Гастон. Просто не те чувам. Не знам как така винаги успяваш да ме изкараш ненормален в очите на хората, но някой ден ще те питна. Трудно е, но не е невъзможно. Ще те питна, Лола. Хайде, скъпа. Хайде, скъпи. Изслушай ме, ако обичаш, изслушай ме. Откъде знаеш, че всичко ще е наред? Аз се изплаших, че ще чуят съобщението, ще видят петното от кръв. Мислиш, че мама ще си тръгне без преди това да подреди и изчисти къщата? Със сигурност е заредила и хладилника, моля те. Сусана. Сигурно даже я сготвила. Изпратила ми SMS. Какво пише? Скъпа Лола, с Рикардо заминахме за Париж. Добре. Целувки за Лало. И накрая всичко приключило добре, всички яли, пили и се веселили. Доволна съм. Доволна съм, радвам се, че Лала е избрал Лола. Аз също. Вижда се, че Лола има голямо сърце. Всичко, което направи за нас, беше сторено с любов. Лола е дъщерята, която искахме. Прати ли съобщението? Да, пратих го. Париж ни очаква. Да, така е. Мадам? Ех, че хубаво. Следващия епизод. Този път прекали. Не ме е страх от теб. Значи Гастон се е страхувал от Лола? Когато се отърва от Лола, да. Ако можехме само да го превърнем в жена и да види той. Ако не бях говорил с теб, никога нямаше да се сетя. За какво? Хулия. Да. Вижда се. Да, знам. Искам да го чуя от устата ви, шеф. Трябва ни достъп до компютъра на... Гастон. Гастон, да. Ако имам достъп до компютъра му, ще ти дам каквато информация искаш. Добре. Всичко, което намеря. Влизай. Работи спокойно. Бих се заклел, че това е женски парфюм. О, да. Гледахте епизод от серийния филм «Ла Лола», представен от Диема Вижън. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Кристина Ибришимова, Ани Василева, Николай Николов, Здравко Методиев, Христо Озунов, преводач Майя Мавродиева, тон-режисьор Димитър Кукушев, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. El pulso de tu piel nunca te miente. El disco de mi mente se
necesario terminar en una división y pita una solución.